Аз съм Black Dragon с един мой приятел. Ще правим един влог. Fantasy Gamer. Да, ще правим един влог. Първо ще отидем първо до нас и после ще се върнем до тях. И после ще снимаме на CS. Ще ви покажем как да си смените, нали, скина на CS оръжията. Лесно е, много лесно. Да. Стане за 3 минути. Много е лесно. Може и други игри да играем. CS, Team Fortress, Internet. Не, не знам. Каквото реши? Да, и Internet, ако ти става, искам да играем мултиплеер. Добре, ще играем мултиплеер. Добре, ще кажа всичко. Не е хъдбата, ще бъдам това. Нещо имаш кристално на степени. Аз съм като гарга направо, като видя нещо кристално и... Да, трябва да го видиш. Да, веднага трябва да го изпая. Е, да, няма да се показваме много. Ще показваме... Остановката. Да. Да видите, ако се изгубите, да видите пътя. Е, тук е училището и за мен пред задния вход. Да. Училището има 37 входа. 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5. Аз 5. Е, не знам. Един път ги преброих, бях 7. И ти като си бил малък, ти, нали си знаеш, че си такъв малко, да си... Как беше алпинист? Алпинист, не? И... Къде стъпаш на жълтото, викаш оранжево било. И да, смениха ли ти Windows-а? Не. Кога ще... Ама ми го правиха по-хубав компа. Windows-а да ти сменят. Ще изтегля Minecraft, ако ти сменят Windows-а. Абе, какво бе? Аз разбрах какъв е проблема. Какъв? На Minecraft-а. Какъв? Давам една програмка. Коя тя? Той е един мой приятел, нали, като бях разсел. Една, обясни ми една програмка там да... Java? Не, Java-та е имала. Една друга програмка, забравях името с... Почва се с Б. Биткомет не. Хамач. Не знам. Щото почти всички хора стеглят Майнкрафта с хамачи. А пък хамачето може да ти прецака компа с вирус. Направо направим клип, нали, такова с 3... За 3 минути ще стане ти да си смениш на CS с такова скина. Всеки ще го знае, ама да го направим те. Да, ето има едно куче, ама сега не излиза. Ето, прибрало е. Зайце ли направо на него? Да. Това има ушото му се вижда на... Ето го зайчето. Къде е? Ето го. А, ето е котката, ето е. Ето го кучето. Зайка. Е. Хайде. Да, виждате обстановката. Да, аз съм на обстановката. Тя живее тук. Е. Тук е стадиона. Обстановката е много яка, казвам. Много направо. Перфект, милион за къща за милион. Тук е стадиона, може да ни гледате как играем матч. Тук е малкият стадион. Ето е за деца. Да, има само гърдка ми. Виж котката. Вижте котката. Котката нинджа не мога да я хвана. Той бяга като нинджа, ама котката бяга като бос нинджа. Да, котката е бос нинджа по спид, аз съм бос по спид. Шеф по спид, а е нинджа по спид. Нинджа шеф по спид. Днеска имах 5 двойки и 8 четворки и една шестица. Ама лебечетата бяха към... Не знам, към 8-9. Аз имах една двойка, две шестици и 3 четворки. Е, баланса. Не стемахме. Е, котен стои за една посреща. Ето я нинджата, нинджата. Нинджа, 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 нинджа. Кой ще даде толкова пари за етака що? 60 000, да. Да, хубаво е, ма по-кръв. Падна тук стената. Стената! Трябва направо да я съборте. Е, тук е вратата. Дей, какво има на вратата? Е, вратата.
Ето, вижте, има хубав двор. Ама тук ще излезе до Самара сега. Като да говорим, ще излезе до Самара. Ай. Де, що те сега ще излезем за тебе? Слендермана е. Ако излезе, аз веднага препадам, ти добре ли си заведа какво се? Поне не съществува. Лякото. И са кефи от... Е, да. Това е динозавър. Динозавър, какъв, колко е ти малко динозавър. И да, вече доказваме, че има, че е имал и динозавър. Не е динозавър. Да, бе, не бе. И да, сега правим малка пауза на клипа, ще дойда след малко. И да, здравейте, аз отново съм Black Drago. Ето е моята къща. И е го стадион там. Някакъв тюрнина. И сега отивам. Ето, чуете? Сега в момента бягам. Що ме си къпа? Да. А где да? Знам, че ти гласа ми е странен, правчик, като женски. Да, и моя такъв, ето чувате ме сега. Ето ме така, аз съм. Давай сте, чакай. Дай те хора, не мога да направя. Като ти българ. Здравейте хора, аз съм българ на Путърбласт. Аз съм българ. Я съм българ и аз кажа ви кука... Аз съм най-дъртия българ, да, на 155 години са, бе. Иначе... То стадион... Е, мрежата е укъртена направо. Някой влез... Направо аз съм хардкор, бе, направо влизам заедно с мрежата вътре. На стадион, заедно. Той всичко аз съм късал, аз съм хардкор. Направо. Дай ще играем Майнкрафт от на моя приятел телефона. Може да, да. Ще играем и Real Racing 3. Може да играем CS, да ви покажем. Първо ще ви покажем оръжията как да си ги сменяте с кимовете. Първо. Да, и преди да тръгнем да почваме да правим този влог. Бой качи клип. Да, бой. Боинко, не го знаете, пишете Боинг в Ютуб и ще излезе. Кой е Боинг? Той е български ютубър. Стримър. Аз съм се абонирал за него, защото ме кефи. Мен ма кефи Woodhead TV, защото стрима всеки ден, всяка нощ. Стрима до ти някой... Дай сега може да ви кажа за хората, които съм се абонирал и те, че ако гледате тези клипчета, им, им кажете да, ме, да се абонират за мен, ако им харесват клипчетата и на вас, ако ви харесват, също се абонирайте. Дай сега ще ги кажа. Абонирал съм се за Бусайде, Фритес, Unbeatable, Boeing, за кое съм се абонирал. Аз даже не ги знам. Никичо едно. Деймортал. Криджел. Парагон Спарко. Водохед Стиви. Ризъл. Казал го май. За други не се сеща. И да, тук ще е края, няма да успеем да отидем на време. Да, дали ще мога да се кача? На конче. Да, що не? Давай. Ще му издържи. Дюн конче. Чичик. Откъм му тази слаща. Да. Много здраво. Дай дръж сега. Дръж, покажи му ако правиш, ще спираме клипа. Да, ето на мене са. Благодаря ви. Един лайк дайте за ти. Абонирайте се, харесайте и дайте един лайк. Едно пръщи. Едно пръщи. Добре.
А не надолу. Ете. Ето. Ако искате. Да, ако искате. Ако искате и се абонирайте. Да. И да, казах за кои хора съм се абонирал. Така че ако, ако тези хора, които гледате, ако гледате клипчето и ги познавате. Гледате това, напиши го на коментарите. Абе, както иде. О, почна да вали дъжд. Опа, това е малко лошо. Почна да пръска. И тук отново сме в училище и спирам клипа, защото почна да вали дъжд. И да, това бях аз. Black Dragon, до мен е Fantastic Gamer. И... Фантастика. Фантастик. И така, това беше от нас. Чао.